Яко. Та стана много добра. Най-добрата от добрата. Да. Кръста с облаците. Само тази кална е на Глирико направо долу. Леща. Радиатор леща. Тук даже мога да се видя и аз. Това голям кон, бе. Параход. Ти знаеш, аз като се качих не мога да стъпа долу. Параход. Не мога да стъпа. Трябва да взема една чупка да си я сложа на каската.